Слушайте, малое голямо, и вие, майки и бащи, братя и сестри помалки. Марихе, за българските герои, как са Одрина превзели. Турска войска безбройна, Марихе, в кални окопи лежали на студовете мръзнали, целими дорше с месеца. Марихе, цели ми дорше с месеца, Одрина обкръжен държали, да носа паша преда. Марихе, пашата глава не скланя, той искал Тодрин да излезе през Пловдив града да мине. Марихе, Пловдив града да мине, София кафе да пие, на Дунав коне да пои. Марихе, през 13-та година на 11-та марта, заповед
Заповедта се я получи от генерала Иванов. Заповедта бе казано. Марихей, заповедта бе казано, каквото ще те правете. Да превземете. Заповедта се прочете пред българските герои и юнашки сърца трепнаха. Юнашки сърца трепнаха, всичките ура викнаха. Братски трупове газеха. Братски трупове газеха, телени мрежи режеха и пак си одрина превзеха.